Една стая за 3 деца звучи почти като мисията невъзможна. Особено когато децата са в различна възраст и имат разнообразни интереси и нужди. Затова е необходимо прецизно планиране на всяко ъгълче в търсене на най-практичното решение. Така направиха и Николови. За тях беше важно в стаята да има достатъчно място за съхранение на играчки. И още играчки. И дори още няколко, за да се чувстват децата добре и да растат с вдъхновение. А с помощта на разнообразни аксесуари, децата свободно ще сътворяват своята приказка и ще превърнат стаята в дом на въображението. Важно е и всяко дете да си има лично пространство. Затова са нужни мултифункционални мебели, като това легло. Освен място за спане, детето си има кътче за писане на домашни и гардероб, дори мини-библиотека. А с помощта на един малък детайл, лесно ще обособиш уютни кътчета за спане и на по-малките. С тях освен уют, ще създадеш и безопасна среда, за да спят децата спокойно. И ти също. И не забравяй, колкото по-малко пространство имаш, толкова повече решения имаме ние. Твоят дом, помислен от теб, измислен от Икеа.